Здравейте, аз съм Палаза. Това е първият епизод на моето предаване Риболов с Палаза. Моята хубавица за Гърция. С нея риболовам с хубавия ми двигател Меркурий. И така, да влизаме. Сега спряхме тук, видяхме, че има бая гръцки лодки и решихме и ние да пробваме как е. Има ли някой каламарчи, но нещо не се получава. И сега малко пак ще се местим на друго място, иначе на сонара показва. Тук имаме ни тайни точки. И така, вадим и ще се местим. Сонарчето работи прекрасно. Вижда се риба много. Тук на плиткото сме. Малко е плитичко, но да пробваме първо по-плитките за каламарите. Така, тук идвам на едно друго тайно мое местенце. Да го преслушам леко, така да видим как стават нещата. Дали ще фана някой каламарче тук, че децата са гладни. Екрана завря. Каламарите са тук. Сега ги започвам. Кажеш как се прави трък и чакаш да паднеш. Тя се усеща падална от пак тръка. Ай го, готов е. Да, виждам, готов е каламара. Ето хубавец. Любимите вкусти за дъщеря ми. Да. Сега, ако фанем още един каламар, ще пуснем от оргайчето. Заставяме се на място и ги запуква баткови Палаз. Айде, батко Палаз пак гъцна каламарчето. Той май не е един, бе. Да не фане слон, бе. Някои 2 кила. Тия въдици на неделчо много работят, бе. Така. Дайте да фърдам, че трябва да ям. Дъщеря ми е гладна. Тя ще се обърне сама. Сега пуснах котвата и ме завърта. Чай, закачих. Пускай, аз фанах. Да. Виж как хвърля, а? Спермазолин. Но с него на дъното падна ли ти?
Не, чакай да падне. Като спре да обира. Ай сега, затваряй шпулата. Леко придрусвай. Тая година съм с нов сонар. Симрад. Малко се изневарих на лорашето. Симрад, ултра широк екран. Тая година за първи път е пуснат на пазара. И аз вече го имам. За сега съм доволен тук от този риболов. Намерих каламарите. Хванах, макар че само 4 каламара, но за начало на сезона е добре. Тепърва започваме, вечерта още не е дошла хубаво. Пълнолуние все пак. На пълнолуние се работят каламарите. Може да изкараме цяла нощ вътре. Имаш каламара? Чакай, че съм унесах. Дръж така, дръж. Чакай, не го дигай много, дай насам. Моника, не завъртай към мен. Няма. Дай тук. Батко Павас. Не трябва, бавничко трябва, цък и на дъното трябва да стоите и горе не върти бързо, иска бавно въртене. Разбираш? На дъното и придърпаш по дъното да се парзаля. Пана ли го? Да. Да, само с макарата не е много бързаш, но можеш да въртиш всичко. Няма да изпръска, той си хвърля. Малко църка, черните. Тези ги търсих чак от Русия, тези черните каламаретки. Аз съм пуснал моторгайда малко и бачи влезахме малко навътре. И сега с моторгайда ще излеза малко по-на плиткото. Да, много е приятно в момента. Спокойно, топло време, красив залез. Нали? Така. Какво ще правиш тук? Да изкарам така. Сега взе с тъмня, фърлим още един-два пъти тук и сме решили да се върнем по-към пристанището. Да се надяваме, че там са влезли по-към брега. Сега малко ще се преместиме, тук едни чайки дет лежат. Ще отида там да се поразходя, отиде скочи малко делфини. Имам една-две точици там. Дадени там, отиде мой приятел. И ще видим как я държат. Ако хванеме някой каламарче още там, да ги закръглиме, ще е добре. А ако не, ще се местиме. Ще отидем на църквата, по-близо до пристанището. Дай насам. Давай, два са. Дигай, първо долния. Дай, няма страшно. Вече в кълта. Айде. Хвърляй пак. Явно. Ги има някой друг. Още. Айде да дигаме. Да ходим към това. Или да изчакаме ли още малко? Какво да правим, а? Аз пред мен нека сменима. Добре, айде. Хванахме за утре имаме материал. Чакайте само на моторгайда. Изчезнаха ли каламарите? Да, няма. Стъмни се и няма. Колегите те се чуят, само не останахме в морето.
Най-късно влязохме, най-късно излизаме. Може да се каже, че фанахме някой каламар. 15 каламара. Фанахме баркедърси. Като за първи ден на острова днеска, без да сме разузнавали. Имаме утре да отидем да пробваме на маячко. Еми... Няма. Така, я разказвай сега какво стана. Става, хванахме вчера някой друг каламар и с нощи ни ги откраднаха. За жива стръв бяхме ги приготвили и сега додахме пак да мъчиме и деня започва труден. Труден деня с много мъка. На то се пожелавам с тия каламарти, ще да ги хвана. Да фане много риби. Ама не тая година.